Нашата клиника е една от най-старите в територията на Александровска болница. Тя има стари традиции и много добри както лекари, така и преподаватели. Нашите кадри са най-добрите в България, обучени и лекуващи пациенти с кожни и венерически болести. Тук имаме много лаборатории, които провеждат съответните изследвания. Лаборатория по хистопатология, лаборатория по имунофлуоресцентна диагностика, също микологична лаборатория, серологична лаборатория. Така че нашата клиника обхваща всяка една от необходимите диагностични процедури в кожно-венерологичните заболявания. В клиниката съществува сектор по фототерапия, която има много модерна апаратура и която обслужва пациенти с различни кожни заболявания. Новото като апаратура, което е доста скъпо, за което благодариме на доктор Ангелов за неговото съдействие, е хистокинета, който предостави в хистопатологичната лаборатория, която е водеща в България. Клиниката по кожни и венерически болести се отличава със своите преподаватели, които освен, че обучават студенти, са на едно от първите места в Александровска болница и въобще в университета по брой на публикации, както в български, така и в чужестранни реномирани списания. Лекарите от кожна клиника активно участват не само в научния живот в България, но много от тях също посещават международни конгреси в различни краища на света.